Стотици бургазлии се събраха пред съдебната палата в Бургас, за да подкрепят бившия граничен полицай Михаил Цонков. Днес бургазлията заедно с 3 свои колеги получиха документите по обвинението от турската страна за убийството на турски рибар. Случай от преди 9 години, по който Цонков беше оправдан от всички възможни инстанции, които разглеждаха делото. Съда, Върховния, постанови, че той е невинен. Отгоре на всичко моето вътрешно убеждение, че той е невинен. Когато един граничар защитава нашата граница, невинен ли е? Нямам думи как може да защитиш границата и вместо да получиш медал, да получиш призовка. Документите бяха получени от Цонков и от неговия адвокат Росен Кожухаров. Цялото съдържание на получената папка не е напълно ясно. Сигурно обаче е, че в нея не фигурира искане за екстрадицията на бургазлията. Няма постъпило искане от страна на турската страна за екстрадиция. Тезата е, че щом е на турски плавателен съд, значи в турска територия стана деянието и затова имат право да го разследват. Доколкото аз мога да разбера от обвинителния акт. Михаил Цонков благодари на всички дошли да го подкрепят. Емоционалната прегръдка с дядо му, който също беше пред съдебната палата, предизвика бурни аплодисменти. Сега като се връщаш в годините назад, смяташ ли, че си постъпил правилно? Да, винаги съм казвал, че съм постъпил правилно и все още смятам, че съм постъпил правилно. След инцидента преди 9 години военната прокуратура повдигна обвинение срещу Михаил Цонков за причиняване на смърт по непредпазливост. И за него и за семейството му започна истинско ходене по мъките. Делото беше връщано 2 пъти. Проведени бяха 2 следствени експеримента край Царево, които изясниха как точно се е стигнало до фаталния изстрел, при който загина турския рибар. Междувременно започна и мащабна кампания в подкрепа на българския граничар.